Що ми се струваш, познатама? Ти не мен, Мещеряно. Не послъждахме ли заедно с тебе в една компания новата 66-та година, ма? Ай да, нова, ама 66-та. Ама нова! Е да, ама 66-та. Сега, но ти чуди голямата новина. Съседа отгоре, Вилимир, щал да посреща новата година в болницата. Е, как в болницата, ма? Аз по обяд го видях да върви с една русокоса хубавица жена. Е, да, ма и жена му го видяла. И пак чули, че съседа отдолу, Милен, ще ли да го съдят за такова с браконьерство? Що? Е, защото се изправят чорапите в реката, всичката ли бе умряла? А ти чули, че на съседа от среща, значи внука му на съседа от среща, зад блока намерил една мина от Втората световна война? Да, това го чух. Чух го. То това целият квартал го чух. Първолето? Вися тая бурсукова, пак се стърсва килима върху нас. Не мога да видя, тупам, стига ма! Бурсукова! Напали ми очите. Тя защо е с синьо око, мъже ли да не е бие бурсукова? Тей, главата е бинтована, ма то не е само това. Не, не я би. Ходила на откриване на новия супермаркет квартала. Купила ефтини банани, ма я прибили от бой. Прибили, а пък си купила ефтини банани. 200 лева за лекарства дала, пък бананите много ефтини. На здраве. О, голяма криза е, голямо нещо. Значи аз преди години моя с 2 лева го пращах да напазарува за нова година и той се връщаше с такива препълнени турби за ядене и пиене. А сега? И сега вече сложили камери за наблюдение и нищо не може да се напазарува така. Да. Парволето, ти какво подари на твоя за Коледа, ма? Учих му вратовръзка от една моя пола. Ага. А той какво ще подари? Той пък не подари една пола, ама е ушил от негова вратовръзка. Вчера внука излиза от банята и ми вика, значи. Бабо, що сте така големи очите, ме? Да. Аз халата си загърни, момче. Халата. Много се заприказвахме, Първолето. Ставай да ходим, че ще изпуснем новата 93-та година. Ама сега, ела да я посрещнем у нас. Аз нямам парно, имам телевизор. Имам телевизор, ма нямам парно. Ма правилно, защото аз имам парно, па нямам телевизор. Виж какво ще направим, сетих се. От тебе телевизора, от мене парното. Отивам да взема радиаторите и се качвам. Ай! Не бавай сега. Е така назад! Е назад! Уху!